да преведем това на библейски език, вижте един Соломон. Един Соломон пише на младини книга Песен на песните, в зряла възраст пише Притчи Соломонови и на стари години пише Еклесиаст. Колко е различен той Соломон? Той е благодъхновеният Соломон. Той е един, който Бог му дава това, което той иска. Той иска разум. И Бог му дава възможността да премине през този, да го начем това развитие. Е така и пред човеците в различните епохи. И нищо не се, в крайна сметка, обаче според мен имаме една такава странна цикличност. Бог се нарича Яхве. Аз съм вечно съществуващ. Аз съм този, който съм, така се превежда името. Защото това е една имперфектна форма на глагола съм в еврейски език. Това е нещо, което се случва постоянно. Както Бог се случва постоянно, така и всичко това се случва при нас постоянно. Ние просто вадим различни изводи в различните епохи. Ако на Ниневия е била Едикваси, миналата Ниневия е била Аушвиц, сегашната Ниневия може да бъдат Голандските възвишения и така нататък. Има си Ниневи, има си Йони, които ходят там да говорят, че хората трябва да се променят. Всичко това се случва и отново със същия Бог, който ни го казва. Просто ние, слушателите, ставаме различни. В Вавилонската кула има един много интересен момент. Те си направиха тухли и взеха асфалт. Тук има един, за мен е първия намек за технология. Да правиш тухло означава да познаваш качествата на глината и не просто да ги печеш на слънцето, да ги изпечат на огън. Даже думата е повторена два пъти, това в еврейски език се нарича фигура и етимологика, за да засили още повече смисъл. Изпечени тухли, не някакви тухли, не кепич, тухли изпечен. Намек за технология. Дали с този разказ от Бития 11 глава Бог ни дали и ни каза зелена светлина на технологиите, за да може днес да правим зиготи. Не знам, но това нещо е предизвикателството на човеците. Ето тук ние пак сътруднението. Ние живеем в Царството Божие, Светата и в Харистия, ние ставаме част от Бога. И същевременно обаче в понеделник сутринта денят започва в 6 часа със ставане и с кипване на кафето. И там каквото и се случва в живота нормалния, който те кара да възнегодуваш, да си гневиш, да каквото и да правиш. Това е драмата. И тя няма да свърши. Ще свърши там, като свърши на всички, да не това ясно. Тогава ще бъдем само в едното царство. Дядо Валика, който е той Хикс, не трябва да бъде като ягата с жезъла си. Това са много различни неща. И наистина темата за тоягата да един път завинаги трябва да се обясни на хората. Защото ако ние дръзнем да помислим, че един църковен човек защитава насилието като метод, нещата са тотално загубени. Значи не може ние, които казваме Бог е любов, които се молим с молитвата Отче наш, на които Христос ни каза какви са ни основните, начина по който трябва да го възприемаме, ние да говорим за тоягата като средство за насилие, това е загубена кауза. Няма такова нещо. Аз смятам, че трудно ще бъде разбрали. Просто причина, че хората, които говорят така за Библията, те са само в едното царство, човешкото. Те нямат никакъв шанс или няма защо да си го избрали, да се докоснат до Бога и да усетят и другата страна, и миловката. И в този смисъл те живеят в един ускотял свят, който така им отисва да говорят за тях свят. Ще ви дам един пример, не я познавам тая дама, професор Кирова. Един път попаднах само, цитираме в една нейна студия, много некоректно, но не това причината да реагирам така. Открих един нейен материал, предполагам, че не я познавам тази жена, но определено не пише църковно, т.е. вероятно е човек на науката, който подхожда към тези неща, чисто изследователски. Има един разказ за Евтай от книга Съди Израилеви, в който той ласкан от успехите, които има като съдия, като водач, дава един обед, в който казва, прибирайки си вкъщи, съществото, което
излезе да ме посрещне първо, ще го принам в всесъжаление на Бога от благодарност. И това за съжаление, че трябва. Единствената щето е на други деца и той е при нас всесъжаление. Това е една много тъжна история, естествено, но тя до голяма степен прилича и на историята на Авраам и Исак. Същата родствена връзка, същата драма, едно дете. Тук има малко развитие на цялата история. Тя моли баща си два месеца да отива в планината, да оплаче детството си. Оттам вече се ражда в юдеизма една такава традиция за детството и двата месеца. Както няма значение, но направи впечатление как пише тази дама за тази история. И тя от тук извежда, тук не е трагедията на бащата на първо място. Не е милостта на Бога, защото това момиче по този начин влиза или става основател на нещо, което се случва години или векове. Тази жена пише за тази история феминистки. Тя смята, че бащата е виновен за смъртта на дъщерята и че дъщерята е жертва в този случай. Ма Евтай не знае, че ще излезе дъщеря му първа. Сигурно се надява да излезе дъщата. Но излязва дъщерята, нали? И разбирате ли колко е... Аз го почитам това нещо, ми става неприятно. Аз нямам нищо против феминистите, защото феминистичните търсения в Библията. Още като започнем от Бития първа, обаче Духа Божия в женски род и той е творчеството, раждащото начало и така нататък. Много са напънети в тази посока. Но ме притеснява начинът, тенденциозен начин, по който се пишат тези неща. Не можем да пренебрегнем героичното, вярата на щрята. Той почва да се явдае и почва да се чуди как да заобиколи обета си, а да ще му казва, не, тате, не, ще ми пренесе служа, защото ти така се обещава на Бога. Това е нейното желание вече от тук нататък. Това е желанието, което една монахиня изпитва, когато отиде в манастир или един монах, когато се откаже от земния живот. И това за нас, християните, не е нещо неестествено. Но тази жена пише за него като някакъв феномен, който е свързан с някакво пренебрежение към жената, което е стряскащо за мен. Защото е неправна интерпретация, защото е подвеждащо. Защото, както каза ти, това е търсене точно на подправката тук, на неприятната подправка, която разваля манжата. И писането по този начин определено е ненебия. То е нещо лошо. Лошо, защото ти можеш да подведеш хора, можеш да излъжиш хора. Помня си, когато превеждахме свещеното писание, имаме един консултант, който каза, най-големия ви грях ще е, ако подведете читателя. Тоест, в случая хората, които не са чели свещеното писание и няма този тип познания, четейки тази професор Кирова, биха стигнали до такъв извод. Да е жива и здрава жената, аз бих седнал в нея да се дискутирам на дълго нещо, не е упрекнат, ти просто е избрала този път, но този път трябва хората, които поемат този път, трябва да поемат отговорността и да обясняват на хората защо са правили това нещо така, защото то е антилогично. Но пак казвам, християните, които са избрали да бъдат Христови, имат шанса да погледнат и в другата страна. И това може би ни кара нас християни да бъдем по-практикуващи християни, да бъдем по-снисходителни с насилието, т.е. да покаем някакво разбиране, дори. Защото то е такова човешко. Аз никога няма забравя как Петър отрязва ухото на войника Гециманския. Петър, най-големият човек, това е апостол, който реагира по най-човешки начин. Нали? Ако трябва да ги редем един друг и да знам как реагира. Петър е най-човек от всички. И той реже ухото, защото е човешка реакция на него.